Увеселителна зала Литвак. Ще го разбия! Аз го правя! Край. Затваряме! Последна игра! Тръгвайте! Той е на тази работа над 30 години. Аз съм разбивача, Ралф. Ще го разбия! Върша това от 30 години. Трудно ми е да си харесвам работата, Аз го правя! след като всички ме мразят заради нея. Ще го разбия! Ще го разбия! Ще го разбия! Сигурно е приятно да си добрия. Благодаря, Ралф. Като злодей, напълно те разбираме. Аз съм Зангиев, злодей съм. Ралф, ти си злодей, но това не те прави лош човек. Зомби злодей! Здравей, зомби! Зангиев казва: не вярвай на етикети! Добър! Зъл! Лени! По-добре се приеми! Не искам повече да съм злодей. Скоро в кината. Ралф изостави играта! Къде е разбивачът? Добре дошли на игрална гара. Влаковете към всички игри вече ви очакват. Нови мечти. Всичко се променя. Сега! Нови светове. Къде е Ралф? Чакай, кюбардийският ми е прашасъл. Ралф е в Heroes Duty. Махни се от тук, друже! Дисни представя Ралф, игри ли сменяш? историята на един обикновен човек, който търси признание. Кой си ти? Аз съм Ралф! Защо са ти толкова големи ръцете? Ами, не знам. Защо ти си толкова досадна? Хайде, дами! Мрънкането и лигаването приключиха сега. Кога игрите се изпълниха с агресия и опасност? Ти голтак ли си? Опитвам да съм благ. Опитвам да съм благ. Повтаряш ли ме? Повтаряш ли ме? Това е грубо. И разговорът спира до тук. И разговорът спира до тук. Разбивачът Ралф. Скоро в кината на 3D.